Уважаеми дами и господа, разкошно. Кирил Николов, познати като Кирил Дизела. Киро, добър ден. Добър ден. Не се виждаме. Не, но се чуваме. Поне се чуваме, да. Киро, ти защо продължаваш да се зовеш Дизела? Дизела вече не е много на мода. Ами не съм много сигурен, защото... Е, в Европа вече не. Бая градове ги забраняват. Да, да. Мислиш си да го смениш прякора? Ами не, няма как. Киро пропан. Ще си отида, да. Киро пропан, бутана. С Дизела ще си отида и това е. Киро бензина. Ама имам още доста живот тук, така че не е проблем. Не съм се притеснил за това. Ето ние сега като внесем всичкия дизел от Европа. Да. Киро метана, Киро пропан бутана, Киро бензина, не. Някак си не звучи. Киро LPG-то. След дизела, сега са някакви други такива горива, особено газ, LPG. Няма да те спират, няма да те спират от състезания в Европа заради дизел. Еми аз много дълго време още няма да състезавам, така че ще оживея. Колко коня си, Киро? Ами, не знам, една четвърт може би, половин. Не знам, ти казваш аз. Еми толкова. Гадая. Сигурно толкова. Половин. Половин. Няма как да е повече. А колко харчиш извън градско? Зависи на колко дълго разстояние, защото нали, при хората от тук е до Пловдив. От тук до Пловдив, ми да знам. Сигурно един ден и така солидно количество храна. Образованието помага ли в бягането или интелекта помага ли при бегачите? Сега ще кажа, защото те питам, Ваня Джеферович преди няколко седмици го препитвахме. Ваня Джеферович като бивш футболист обясняваше, че интелекта във футбола вреди неимоверно. Ръка за ръка. Тоест, не, колкото вреди, аз по-бърви, вреди. Вреди, грешка на език. Вреди интелекта във футбола. Да. Та в бягането интелекта помага ли? Ами, зависи в кое бягане. В твоето. Моето помага. Uh-huh. Преди това, както знаеш, съм се занимавал доста години с ориентиране. Там е наложително, нали, да имаш поне някакъв интелект, нали, иначе не става. Ще трябва да търсиш. Не можеш да стигнеш от точка А до точка Б, без да имаш някакъв интелект. А пък, иначе, нали, зависи ти какво наричаш интелект и какво имаш предвид, но също така бягането в планината е малко по-различно, нали, от бягането на стадиона или по улиците на града и там все пак се изисква някакво мислене, да поне да можеш да прецениш атмосферните условия, ако не за друго. А от кога тичеш? Не дай да кажеш, от кога се помниш? Много отдавна. Започнах да тичам сериозно на може би 14 годишна възраст. Добре, до кога ще тичеш? Еми, докато мога. Докато мога. Най-вероятно и когато спра да се състезавам професионално, не вярвам да спра да бягам. Може би за едно известно време със сигурност ще спра. Добре, докъде искаш да стигнеш тогава? Стичане. Това въпрос не мога да ти отговоря. Не знам, нямам конкретна цел някаква за достигане със стичане, но има много маршрути, които бих преодолял със стичане. Е, готино. Бегач къща храни ли? Еми, цяла къща трудно. Добре, двустаен. Половин. Половин къща става. Не знам от кой тръгна, мисля, че от Цветан Цветанов едно тичане тръгна сред политическата класа. Мисли ли си да направиш маратон за политици? И колко хора ще дойдат? Двама? Епа те всички тичат афиширано в ГЕРБ, всички търчат от неговия почин поне. Поне такива интервюта дават. Може би бягат от отговорност. Ама друго, да бягат на маратон, не знам. Мерси. Мисля ли си за кариера в куриерска фирма? Така и така си тичаш. Еми не, мисля, че ми е твърде късно. Това, ако щеше да се случва, щеше да е може би преди 15-16 години, докато бях поне по-млад. Бързи пратки, говоря за леки, нали, писма и документи. Зависи колко плащат всъщност. Окей. Okay. Самотен ли е бегачът на дълги разстояния? Не. Ти как го отсечеш, едно си го чакал това? Не, защото много пъти са го задавали друг път този въпрос, но така ли? Между човек дали е сам или е самотен, нали са две различни неща. Да, дали на най-пустото е място човек може да не се чувства самотен, така че това между другото един път мога ти дам пример за това. На един 31 декември с един приятел се качваме на Мусала с ските. Естествено, какво по-подходящо място да. В 31-ли? Нали, вечерта си бях в София и си празнувах, но през деня ходехме до върха и там има една метеостанция и има редовно
поне по един човек. И имаше съответния човек, който е метролог и отговаря там за смяната. И аз го питам, нали, ти тук ли си до вечера? Той казва, да. И аз го питам сам. И той сам, но не и самотен. Е, да, готино. Има ли дисциплина в маратона за семейства или е по-готино всеки да си бега сам, да няма скандали просто в къщата? Сигурно има. Познавам много двойки, които бягат заедно. Не щафетен? Не, един и друг. Такъв щафетен маратон знам един, ама семейства да го правят не съм чувал, нали. Тичаш ли на сън? Да. Най-често на сън се спъвам. А падаш ли? Да. Стрес има. Много стрес има. Има, да. Аз с хороскопа съм на ти. Има стрес. Добре, можеш ли да вървиш бавно? Мога. Обичам да вървя бавно даже. Кога вървиш бавно? Ми и сега, докато идва до тук, си вървях бавничко. Добре, нямаше за къде да бързам. Когато се разхождате с твоята съпруга, оставаш ли обиколка назад? Между другото, тя ходи по-бързо от мен. Сериозно? В градски условия. Странно, но похвално, ето има на приказка. Имаш ли специален ритуал преди важно бягане и нещо като, да знам, суеверие? Има някакви хора, тичат с едни и същи гащи, примерно има футболисти, бельона си сменят, други па не се бръснат. Не знам. Не, нямам. Може би на времето имах такива някакви суеверия, нали, какво да правя, дали да се бръсна, дали не. Сега в момента нямам. От значение да проверя, че екипировката е окей и с какво съм се хранил предните дни. Като каза хранене, важно ли е бегача да е акъл преди такова състезание? Много важно. Много важно, защото нали, няма остискване това, като дойде. А добре, идвало ли е? Идвало е как? И как? На всеки му се е случило. Да, да, ама като няма остискване, какво правим? Еми, спираш и вършиш работата и продължаваш. Когато в моя случай, нали, си в планината, в гората, е много лесно, защото човек има къде да се скрие, нали, не е нужно там сред хората. Ама спираш да тичаш, не тичаш. Е, де да знам, мисля. Не съм познавал, т.е. не познавам бегач, който да го е правил това движение, нали, да... Другото, по-малкото, нали, то може би става. Да, може да си пикаш по краката. Това е голямото, не. Да. Имам така един приятел, който на плажа има такава... Цяла технология развил, обяснявайки как няма нужда да ставаш изобщо, защото той изсъхва. Просто трябва да полегнеш на една страна и да не те гледат много, а то няма как и да те видят, ако не става голямо геочи. Само зариваш после пясък и то всичко си изсъхва. Сол при солта. Явно е доста мързелив. Кола караш ли? Еми да, налага ми се редовно, между другото. Да, аз мисля, че кажеш не. Ще питаш. Дали е дизел или дизел? Не, глупости. Това въобще не ме интересува. Ти си дизел. Няма значение. Интересуваш ли се от политика? Ами... И да, и не. Нещата, които... Ако ме питаш дали ще гласувам сега на изборите... Не, ще те питам дали имаш отношение към изборите сега за евродепутат. Ами... Имам... Тоест, знам за кого ще гласувам и отивам да гласувам, така гласа ми да не остане на празно и някой друг да гласуват за едни други хора, които не искам да са така видими пред Европа, нали? Тука да се, поне тука да си не срамят, там да не им гледат сира. Добре, от политика директно към секс си спирам. Секса спринтьор ли си или ултрамаратонец? Ами... Зависи, не знам. Както дойде, мога да бъде и двете, не е проблем. Всъщност това е киромашината, това не е, няма нищо, това вече не е. Махаме дизел от тях. Пожелавам ти много-много успехи на идващите, защото сега ти е сезон. Да, започна сравнително добре и предстоят много така вълнуващи моменти това лято. Кое е скоро, възможно най? Следващото състезание ми е в Италия на 15 юни. Livigno Skyline. Много сериозно състезание и с доста силна конкуренция. Така гледам, много, много любопитно ще ми е какво ще стане там. И на последното беше пети. Да. Надявам се сега да си на стълбичка. Ми. И го пожелавам. Благодаря ти. Нищо. Много ти благодаря пък аз за това нещо. Затварям вратата. Айде. Айде. Шанс! Аз трябваше да я затворя? Не.